Здравейте, приятели на Speed Компютри! Днес сме ви подготвили нашата нова серия Speed Game Extravaganza с тези чудесни цветни кутии на Sigmatech. Това са Nebula C серия. Както виждате, те са с страхотни ярки цветове и сравнително компактни. Могат да заемат подобаващо място във всеки един хол, офис, с много приятен и изчистен дизайн са. Въпреки този мъничък дизайн обаче, тези компютърчета са с доста големи възможности за мощен хардуер. В случая тази система, която ние тук ще ви покажем, е конфигурирана с видеокарта 1050 Ti, 4 ГБ, процесор Core i5, 8 ГБ памет. Отзад, както виждате, имаме и Wi-Fi изходи за wireless. Това е видеокартата, в случая това са изходите. Кутийката е много лесна за монтаж и демонтаж на компонентите вътре. С едно съвсем лесно движение махаме панелите и имаме достъп до абсолютно всичко. Така. Както виждате, тук имаме стандартно захранване, в случая тук е с боксовото охлаждане на процесора и от тази страна е монтирана видеокартата. Тя трябва да е с един вентилатор обикновено. Има такива модели на 1060, има дори 1070 с един вентилатор с скъсено тяло. Общо взето до 1070, над 1070 вече мисля, че не е удачно да се слага карта в тази кутия. Имаме един охладител вентилатор системен. В случая тук не използваме M2 SSD, но има място за 3,5 инчов диск или за два 2,5 инчови диска. Може дори да се сложи водно охлаждане в тази кутия, 120 мм. И както виждате тук до мен имаме страхотно цветово разнообразие на кутията. Розово, жълто, синьо, има и бяло и черно, стандартно. Много хубав дизайн, като недостатък мога да кажа само, че тия панелчета са пластмасови, но това по никакъв начин мисля, че не се отразява на качеството на кутията. Много добре е измислена като организация на хардуера, наистина е спестено максимално място и същевременно имате възможност да монтирате много голямо разнообразие от хардуер вътре. Това е от нас. До нови срещи!